80% от регистрираните в периода на обявеното извънредно положение са хора с прекратени трудови правоотношения. Останалите 20% са търсещи работа лица. От Бюрото по труда открояват новорегистрираните безработни в три основни сектора. След обявяването на извънредното положение са 65 лица, които са регистрирани в дирекция Бюро по труда. Основно се регистрират безработни лица от следствие на въведените ограничителни мерки за работа, т.е. хотелиерството. Имаме около 50% от лицата, които се регистрират при нас. Другото, ресторантьорството също. И третата категория, това е услуги, ремонт на автомобили. Ремонт на автомобили, също имаме такива регистрирани вече безработни лица. А след въвеждането на извънредното положение, Агенцията по заетостта предлага и нова услуга, към която са включени и служители от Националния осигурителен институт. Безработните лица, идващи при нас да се регистрират, могат едновременно с това да подават и заявление за парично обезщетение при безработица. За тази цел при нас е служител от НОИ, който приема и проверява техните документи. Това е с цел да се ограничи движението на хора между двете институции. Това е новото, което от 24-ти започваме да го прилагаме и в момента го прилагаме. От Агенцията по заетостта на местно ниво информират също, че всеки може да получи информация и консултиране и дистанционно. В условията на извънредно положение не се отчита струпване на хора. Няма така се каже, наплив, вие виждате, за регистрация. Нямаме и хора, пристигнали от чужбина, които се регистрират, т.е. всички спазват така наречения карантинен период. От 14 дни нашите хора са отговорни, за което им благодаря. Всеки съкратен работник или служител има право на парично обезщетение, като размерът и условията са определени от Националния осигурителен институт. А дали ще има масови съкращения, след които броят на безработните ще нарасне, предстои да разберем.